така, продължаваме с разговора тук в студиото, заедно с колегите журналисти Асен Генов, водещ на Контракоментар. Здравей, радвам се да те видя. И Ники Кръстев, колега журналист от БНТ. Ники, здравей на теб, макар и от разстояние. Здравей, приятно ми е да бъда във вашата компания. На мен също, надявам се и на нашите зрители. Да започваме директно. Какъв заряд носи Юлия Навалная? Може ли този заряд наистина да продължи делото на Алексей Навални? И отзвукът говори пред Мюнхенската конференция, непосредствено след като излезе информацията за смъртта на Навални. Вчера обращение към евродепутатите в Страсбург. Реакция, отзвук вътре в Русия, извън Русия, консолидиране на Европа, на свободния свят, на Запада като цяло. Какво очаквате? Доколкото можем да вярваме на социологически изследвания в Русия, огромен процент от руските граждани приемат алтернатива, възможността жена да има активна роля в руската политика. Това са данни, доколкото, повтарям пак, има качествено социологическо изследване, може да бъде направено в Русия. Само 30%, 20-няколко процента не допускат тази възможност. Юлия Навалния влезе според мен изключително силно в политическия разговор на световно ниво. За съжаление, след смъртта на нейния съпруг Алексей Навални, това е нейното второ обращение. Първото беше в Мюнхен по време на конференцията по сигурността, веднага след новината за неговата смърт. И вече има резултат. Тя в Мюнхен призова свободните държави да не признават резултатите от изборите за президент в Русия. Сега видяхме от вчера изявление, че Европейския парламент няма да признае тези избори. И ако се върнем към това какво тя може да направи, вчерашното и послание беше много силно според мен с това, че тя за първи път толкова ясно формулира всъщност правилната, според мен, вярната теза. Тя казва, не може мафията да бъде борена с политическа конкуренция. Тоест, не излизайте с политически методи срещу организирана престъпна група, която в момента властва в Руската федерация. И аз съм абсолютно съгласен с тази теза, че единственият удар, който би усетил Путин и неговия режим, това е финансовия удар, т.е. да бъде обезкървен режима. И тук се връщам към разговора, който водят руски опозиционери извън Русия, а именно, ако от Русия изтичат мозъци, ако от Русия изтичат пари, не ги спирайте и не ги връщайте обратно във вагони с влакови композиции, натъпкани с пари от петрол, с пари от газ. Т.е. направете всичко възможно да обезкървите руския режим. И може би, финалното ми изречение, може би Юлия Навалния има тази сила, дори в известен смисъл много по-голяма, независимо от това, че тя не е минала през избори, от нейната колежка, нека наречем така, по съдба в известен смисъл, Светлана Тихановска в Беларус. Тоест, Юлия Навалния, според мен, има потенциала, дали ще се случи това, разбира се, предстои да видим, да обедини руската емиграция, политическа емиграция, руските опозиционери в изгнание и да говори от тяхно име. Ники, ти какво смяташ по отношение на отзвука и възможността наистина Юлия Навалния да продължи не просто делото на Навалния, а наистина да предизвика онази промяна, онзи заряд, който да взриви руското общество, не с негативна конотация го казвам, като употребявам думата взриви? Юлия Навалния в крайна сметка има шанс да обедини руската опозиция. Въпрос на време обаче, как това ще се случи, как ще бъде изграден този механизъм. Само една скоба тук, понеже казваш да обедини руската опозиция, всъщност нека да разкажем доколко тази опозиция е разединена и това е голям проблем. Тя е разделена, за съжаление, защото има различни политически поколения в руската опозиция, които в момента така се намират в тези процеси. Един е кръга около Алексей Навални, от една страна. Друг е кръга около Гари Каспаров, Алфред Кох. Това са все хора, които са знакови за развитието на руската опозиция в емиграция. Тя, за съжаление, само в емиграция вътре в Русия. Практически няма такава опозиция. И тези три направления, в крайна сметка, не винаги работят заедно, имат различна гледна точка. Ето, например, групата около форума Свободна Русия също направи своята конференция в Берлин. Тя има Берлинска декларация, с която ясно казва кои са нейните червени линии,
за общи действия с фонда за борба против корупцията на Алексей Навални. Аз имах възможност да разговарям с Гари Каспаров само преди на няколко дни и питайки го за това дали е възможно Юлия Навална да обедини цялата руска опозиция в миграция. Той каза, ние имаме няколко ясни точки. Борбата против Путин, борбата против руските незаконни действия в Украина и спирането на потоците, финансовите потоци от Русия към Западна Европа. Казвам, ако това бъде реализирано, и нямаме проблем да работим с всеки, който реши, че може. Затова казвам, че на нея те първа и предстои да видим дали тя има този политически и дипломатически акт да може да обединява около себе си партньорите, защото това е най-важното в този момент. Добре, понеже гледаме и снимки от срещата на Юлия Навална и с Джо Байден, споменахме Мюнхенската конференция, евродепутатите вчера. Имаме известни опасения, чисто журналистически, доколко наистина нейното присъствие, което в момента е изключително важно за Запада, ще отекне във времето и силата на думите и на случилото се ще бъде, как да кажа, изтикано в периферията на останалия дневен ред. Доколко важно е Запада да съзнава момента за противодействие на Русия? Аз мисля, че това изявление на Роберта Мецола е достатъчно красноречиво, че Европейския парламент няма да признае изборите за президент в Руската федерация, тъй като... И какво от това обаче? Да го направи, какво проистича от това непризнаване на президентските избори? Какъв е ефектът, резултат, какъв да очакваме? Може би колегата Кръстев от Брюксел може по-добре да го коментира това нещо, да. Но аз мисля, че този импулс, който тя получава, за съжаление, през трагичния факт, че мъжът ти беше буквално ликвидиран в руски затвор, в руски концентрационен лагер, не е нещо, което може просто така да отшуми. Все пак, наистина, нейните първи две изявления пред политическа публика са достатъчно силни и красноречиви. Да, разбира се, можем да повдигнем въпроса доколко в щатите политическата предизборна конюнктура ще продължи да бави процеса по оказване на военна помощ на Украина, но пък струва ми се, в Европа, именно през смъртта на Навални, като един от катализиращите фактори, решителността и разбирането за това, че трябва да се помага на жертвата. Аз много съм доволен от това, че доволен е лоша дума. Изцяло подкрепям това, че в нашия разговор и медиен, и политически разговор вече влезе ясното разделение на жертва и агресор. И в Европа, ако се върнем тук, струва ми се увереността за това, че трябва да се подкрепя жертвата в нейната справедлива на Украина борба за запазване на своя национален суверенитет, на своята идентичност и на своята държавност, в крайна сметка, е нещо, което е извън всяко съмнение. И по-скоро не съм скептичен по отношение на това дали Европа ще продължи да помага. Ако нещо ме кара да бъда скептичен, то това е по-скоро дали темповете ще се ускорят с темпото и с силата, с която Юлия Навална влезе в политическия разговор. Добре, Ники, поглеждам към теб, защото ти вчера присъства на така обръщението на Юлия Навална пред европейските депутати. Даже мисля, че те намираме на летището в момента. В Страсбург. Така че можеш да ни разкажеш още. Разкажи ни само в допълнение на това, което си говорим тук със Асен. Какво чу след обръщението на Юлия Навална? Какво стигна до теб като информация, като нагласа, като емоции, като усещания? И отделно да поговорим вече за наистина този знак, който Европа може да даде с непризнаването на резултатите от президентските избори в Русия. Въобще тази сесия беше наистина много точна, много ясно фокусирана с това какво трябва да прави Европа спрямо Русия и нейната инвазия в Украина. Преди изказването на Юлия Навална, аз малко ще върна назад времето и да кажа, че имаше един много силен дебат, който беше свързан с доклада за
външната политика и сигурността, какво трябва да прави Европа, какви източници трябва да мобилизира, за да може да въоръжи себе си и да противостои на руската инвазия в Украина. Разбира се, имаше и много негативни гласове, като от ФИДЕС, като от АФД, които казаха, че трябва да се търси мир, но мир обаче не е на всяка цена. Виждате, и формулата украинската за мир е много ясна. Справедлив трябва да бъде мир и трябва да бъде при много точни и ясни условия. Всички европейски депутати бяха категорични, че всъщност войната промени на света терористичните действия на Хамас, от една страна, войната в Украина. Заговори се вече не само за комисар от отбраната и сигурността, от една страна, но и за комисар, който ще координира специалните служби на държавите от Европейския съюз. Виждате колко далеч отива вече Европа в своя поглед. Урсула фон дер Лайен казва, трябва да харчим парите по-европейски, трябва да се уважаваме по-европейски, трябва да мислим по-европейски, което означава, че трябва да гледаме по начин, по който осъзнаваме реалността такава, каквато е. Затова и присъствието на Юлия Навална в тази специална сесия на Европарламент показва, че Европейския парламент, от една страна и въобще европейските институции ще стоят много категорично зад нея и зад действието на руската опозиция и няма да приемат действията на Владимир Путин. Дори Мецола каза нещо много важно. Дори и най-голямата авторитарна и корумпирана система може да се стриме, когато стълбовете, на които се крепи, тя бъдат бутнати от хората, които са срещу този режим и срещу този корумпиран модел на управление. Да, Стан също спомена това изявление на Мецола. На финала сме на нашия разговор и затова давам лека бързина на финала. Добави, ако имаш нещо от твоя страна. Аз не искам да обърна внимание на Приднестровието, защото и за там излезе една информация. В този контекст иска да го кажа. Разговорите за мир, това, което чуваме от нека иронично ги наречем миротворците и в България, а и в европейска перспектива, тези послания, те са отправени по правило към украинската страна, към президента Зеленски и към всички държави, които подкрепят Украина в нейната борба за национална независимост и суверенитет. Но ние нито веднъж не чухме, и това е въпрос, който трябва да бъде отправен към нашия президент Румен Радев, не чухме въпроса защо не отправяте тези послания към руския президент. Войната може да свърши и да спре само единствено, когато и двете страни спрат да воюват. Но всички разговори, свързани с това как трябва да има мир в цялото човечество, все едно сме на някакъв конкурс за мис свят, са насочени към Украина и към подкрепящите Украина, но не и към руския президент по правило. Кое ги плаши да се обърнат към руския президент, не знам. Приднестровието е само един от факторите, които показват, че Русия няма да спре. Само да кажем каква е информацията за нашите зрители. От вчера излезе, отцепилото се от Молдова Приднестровие иска помощ и защита от Русия. За една декларация става въпрос, а територията се управлява от проруски сепаратисти и се финансира от Москва всъщност. Тази Приднестровска Молдовска република, на запад използва се термина Транснистрия, тя наистина се оформи като субект, непризнат от никого, с изключение на няколко подконтролни на Русия територии след разпадането на Съветския съюз. Тогава те обявиха своята независимост, имат руски паспорти, но не се отказват и от румънски, от украински и от молдовски паспорти гражданите на Приднестровието. Нов риск ли за ескалация на войната? Вижте, това е сценария, по който нещата се случиха и в Украина. Някакво там общност, мълцинство, нека го наречем езиково или каквото и да било, не иронизирам, иска подкрепа от Русия. Така беше анексиран Крим, така бяха окупирани териториите. И това е руският сценарий спрямо Молдова и аз съм сигурен, че Ники Кръстев няма да го опровергае. Ники, финални 2-3 изречения максимум по темата. Да, няма да опровергая, само дори ще добавя още един елемент, който така все още в България не е много известен, че все пак в Приднестровието има руска миротворческа база. Въобще не е сложно тази руска миротворческа база да се превърне в настъпателна група, която да може да навлезе в граничната част между Молдова и Украина. Рисковете са много големи. От тук проблема за директният удар в Молдова стои. За този проблем се предупреждаваше в много голяма степен още преди няколко години. И това дава основание всички ние да сме изплашени за протестите в постсъветското пространство, разпространяването на войната и всъщност дали Русия няма да иска
да атакува южната и западната част на Украина през Преднестровието. Това са много сериозни рискове. А иначе тук в Страсбург посланието след изказването на Юлия Навалния бяха много категорични, че това е пътя, по който трябва да се върви с точно и ясно послание. Да не бъде допускано в Европа адвокатите на Путин и неговите бизнесмени да могат да печелят на гърба на Украина и на украинските граждани, които, за съжаление, загиват от руските ракети. Благодарим ти, Ники, за това включване, макар и пак казвам от разстояние, от летището, устояни връзката все пак. Благодаря за всичко, което каза и анализира. Асене? За финал, може би да подчертаем това, че сценария, руския сценарий в Молдова и в Транснистрия не се реализира само единствено, защото Украина успя да спре в началото, първите месеци на войната, с успешната контраофанзива също така, успя да спре руските части да преминат Днепър и да стигнат до Одеса, а оттам много близо е Транснистрия, където наистина има руска база, руски военни части и, доколкото аз съм запознат с казуса, има и така огромен арсенал на разположение на проруските сепаратистски сили в Транснистрия. Това е същия този сценарий, който гледаме в Източна Украина. За съжаление, своеобразната прогноза, която направихте и двамата сега в ефира ни по отношение на Преднестровието на Молдова, не е в добра посока. Дано да не се риск стига до... Да. Мисля, че не е неизбежен непосредствен. Края на миналата година всъщност се говореше за ускоряване на присъединяването на Молдова. Колко добре ще се справи Украина с отбраната си. Затова, ако искаме да избегнем потенциална ескалация и дестабилизация или въвличането на Молдова във война, естествено трябва да подкрепяме Украина, защото единствено те са в състояние украинците да спрат руския агресор да стигне до Транснистрия. Това е до Приднестровската Молдовска република, непризната от никого. Да, Молдова все още заявява своя ангажимент за мирно разрешаване на породилия се конфликт. Това пак президента, преди няколко часа. Да. Госпожа Сандо, тя предупреди нееднократно, че е възможно руските служби да се опитат да дестабилизират страната. Вероятно и затова се искаше това ускорено преговаряне за членство в Европейския съюз от края на миналата година. Напълно логично. Загледах се и тук, търсих информация за НАТО, която пък също в края на октомври миналата година е заявила, Русия трябва да напусне Молдова. Изобщо тепърва ще следим, между другото, този въпрос. Очевидно ще има своето развитие. Надявам се не в такава крайна посока и за разширяване на войната. Благодаря ви още веднъж. Асен Генов и Ники Кръстев в